Здравейте, приятели! Здравейте на това прекрасно събитие! И времето наистина е благосклонно към нас. Много се радвам, че сме заедно и направо благодаря на всички, които помогнаха. Защото ако взема да ги изборявам, ще пропусна някого, а всички заслужават едно голямо благодаря. Защото да бъдем откровени и да не бъдем скромни, по време на политически кампании рядко се случва нещо толкова хубаво, слънчево и да може човек да си доведе децата. Благодаря ви. Благодаря ви за всичко. И няколко думи за това, което ни предстои. Предстои ни гласуване за Европарламент. И аз искам да поема един ангажимент, за който вече стои някаква свършена работа от името на Реформаторския блок. Искам да бъдем гласът на защитниците на природата в България в Европейския парламент. Искам Карадере, Пашадере, Корал, дюните в Камчия, Рила, Странджа да станат национални каузи, а не каузи на група интелигентни, умни същества. Искам да стане национална кауза на следващото поколение български политици. Това е нашата цел. Разбира се, изборите за Европарламент са само първата стъпка. Искам да кажа на всички, че дори един евродепутат има огромни възможности за да работи за защита на българската природа. Аз не крия, че научих това по-късно. Но смея да кажа, че всеки български евродепутат може да помага дори и на равнище община, когато става дума за защита на природата. Това, което много корумпирани български местни политици не могат да разберат, че българската природа е европейско богатство, след като нямат възможност да схванат, че е национално. Моята убеденост е, че ако ние запазим природата си, ние ще бъдем по-богати след няколко десетилетия от тези държави, на които завиждаме днес, че са най-богатите в света. Защото бъдещето принадлежи на държавите, които са съхранили своята природа и през нея ще имат и по-добрия стандарт, и по-високите доходи, но най-вече по-добрия живот. Всеки евродепутат може да помага за това. И аз мога да свидетелствам, ако има натиск отдолу, ако има активни граждани, които подават точна информация, има натиск отгоре на европейско ниво, в тази преса местните корумпирани политици нямат никакъв шанс. Ако ние сме активни, действаме постоянно, не се отказваме и не слушаме внушенията, че нищо не може да се направи. Това е моето послание, за това искам да гласувате за Реформаторския блок. И последните ми думи са към тези, може би е силна думата, герои, но тези истински доблестни хора, които на местно ниво се борят на терена над всички тези неща, за които говорим. Те се борят с местната власт, влизат в открити конфликти, понякога губят бизнеса си, но никога не губят вярата си. Тези хора по места трябва да бъдат защитени. Благодарение на тях спасихме много неща и ще спасим още повече. И наистина благодаря за всичко, което направихте. И ще направим заедно. Здравейте и от мен. Да, Реформаторския блок, хората, които сме заедно, които се харесваме и на които ни е повече от приятно да бъдем ден след ден от град на град с много наши симпатизанти, с хора, които може би за първи път прекрачват в политическото, стъпвайки на Реформаторския блок. Това е магията на нашето обединение, на обединението на Реформаторския блок. Искам да ви кажа, че всички ние,
Като под ние имам предвид всички, които сме тук и още много-много хора, ще се появим, за да подпишем един голям обществен договор. Този обществен договор е свързан с това Европа да я има. И да я има така, каквато ние заслужаваме, каквато ние искаме. Европа, която да подкрепя добрите в България, в Румъния, в Гърция, във всяка една европейска страна. Не, това не е дадено веднъж завинаги. И това ще бъде битка на тези европейски избори. Реформаторският блок винаги ще е място, където човек може да доведе децата си. Считайте, че това е обещание. Това е незамръсено място. Във всеки един смисъл на думата. Разбира се, че много неща можем да ги разберем по-добре с силата, която ни дава европейската политика. Зелената енергия, за която толкова много се говори и се заклеймява напоследък в България, ако ние направим този Европейски енергиен съюз, в който реформаторския блок се кълнем, тогава зелената енергия ще може да се изкупува на европейско ниво. Нейната цена ще бъде много по-добра и бизнеса и потребителите ще бъдат спокойни, че могат да я ползват. Европейския съюз също е място, където личната инициатива има все по-голямо и по-голямо значение. 1 милион европейци могат да предложат европейско законодателство, да предложат закон, който да гласува Европейския парламент. Трябва да го направим в България, защото винаги ще има няколко стотин хиляди души в България, които могат да предложат закон, запазващ нашата околна среда. И накрая, полуна шега, полуна истина, като гледам това хубаво време, си мисля дали да не въведем директива за задължителното хубаво време през май. Ако сте съгласни, да почваме.